да мога всеки ден тук да си пия кафето с най-голямо удоволствие с вас. Наистина съм се замислял какво аджеба правят учените в някои университети, примерно в университета в Глазгоу, в Нью-Йорк, в Оксфорд и т.н. И разбрах, че тези учени и изследователи следват много такива значими неща. А именно като става въпрос за учените и изследователи в Глазгоу, те са изследвали как богатството, нашето състояние, материално състояние и съответно бедността влияе на чертите на лицето. Както вече казахме, Гала изглежда като богат човек. Да, те са казали, че богатите хора, ето двете разлики, които виждате, беден, богат, написали са две лица, които според мен са еднакви, но няма значение. Богатите имат тесни, приятелски настроени лица, усмихната уста, естествено усмихнати, защото са богати, нямат никакви проблеми, децата им не живеят при тях и разни други работи. Да. Повдигнати вежди и нещо, което мен много ме притеснява в това, което са написали учените, че с очи, които са приближени едно към друго. Това за мен показва недостатъчно висок интелект, като си има преди павиана, да речем. Нали, знаеш, че на павиана само очите само толкова близо едно до друго. Не, че е глупаво животно, но все пак е маймуна. Странно. Това казват учените, Дарко. Сега, за разлика от тях, обаче, бедните имат спуснати вежди. Отчаяни хора. Да. Къси брадички. Не знам какво значи къса брадичка. Може би по някакъв начин, тази част е къса. Обърнати надолу устни. Студени тонове на кожата. Аз въобще така... Аз съм блед, но... Като се гледам, направо обеднявам с всяка изминала секунда. И описа новия лош герой във филм на Тарантино. Юли на Мъск не му е тясно. Лицето не е верно това проучване. Ама е бледичък. Е, Мъск колко пъде да е богат? 200 милиарда. Най-богатия. 200 милиарда. Е, голямо чудо. Ама и на Брансън не му е много... Да, бе, не са им тесни лицата. Ами, Криси, това са учените от Глазгоу. Иди в братска Шотландия, кажи, вие сте в грешка, скъпи учени. Не мисля така. Няма нищо и аз, между другото, мисля като теб. Аз така да ви кажа, така като гледам тия двете лица, кръгличкото и изтъненото, аз повече така леко мязам на изтъненото, ма не мога да изтъпим на малкия пръст на Гала. Ема на Гала лицето е особено изтънено, както ти каза. Е, сега, с някакво смирение, като погледна... Така, аз мисля, бараката е заета, не се е бута. Спаси ме, моля. Да, защото виждам, че те няма да спаси.